Здравейте! В това кратко видео ще ви покажа как се прави матса. Два офицера. Първо трябва да направите така, че кралят да отиде към някой ъгъл. Затова офицерите ще помогнат, блокирайки квадратите на краля, за да отиде към ъгъла. Ето, че кралят е блокиран и има само два квадрата. А сега остана да доведете кралят си за протекция на офицерите. Ето тук трябва да изхарчите ход, за да блокирате квадратът на краля, за да се движи към корнера. Тук трябва да направите ход, за да няма равенство и за да може да дадете шах и мат. Ето така се прави шах и мат с два офицера. Избирате си ъгъл, след това блокирате краля с двата офицера, но внимавайте за този ход, от който кралят се измъква, и ето този ход, от който се получава ремис пад. Благодаря за гледането. Довиждане!